Абе, рязко бе, момче! Твоите ръце отвътре. Айде. Иво първи. Стига се държава, момче. Айде. Ставай, ставай горе. Ставай, стъпи с десния крак. Хайде, движи се, бе! Ей, Кристияне, държи да се бориш. И хвърли една мелница, айде. Абе, наведи се, бе, вкарай твоите ръце отвътре, бе. Айде, не чакай. Не чакай. Айде, тръгвай. Айде, работи. Айде, айде. Бръкни, бръкни, бръкни. Кристияне, ти ще се бориш ли, бе? А? Слушай, за него е по-чак. Тук пак дава. Ние не правите такива модерации по-хора. Ясно ли? Чуваш ли, ма? Да се бориш, какво правиш? Там, като вземеш точка, даваш две точки. Врата затвори, дей! Долу! Абе, наведи се, бе! Врата! Стай! Айде, сваля го настрани! Сваля настрани, бе! Айде, сядай! Какво даваш 4? Червени 2 поена има. 2 поена има за червени. Дай 4 на Дай 4. Положение на атаката и с 2 точки за червени. Аз съм долу. Трябва да го плати.
Сега пее, сигурно не кажи още. Да се спремат за едната борба Петров Никола и Хасанов Хасан. А сега да идем на душата